Така, здравейте. Тест. Супер. Както ме представиха, аз съм част от Experfy 3D Print. Обичам да се занимавам с Open Source и Open Hardware проекти също. Днес ще ви разкажа повече за 3D принтирането в производството, като темите, които ще засегна на днешната презентация са 3D принтирането като производствен процес, малко примери за реални 3D принтирани продукти и мисията невъзможен дизайн, това, което не може да бъде постигнато по друг начин. 3D принтирането като производствен процес разполага с следните технологии, които са се наложили на пазара. Това са FDM 3D принтиране, което използва твърда нишка, която се топи и по този начин се изгражда слой по слой самия детайл. Имаме SLA 3D принтиране, което изгражда детайла посредством изпичане на смола чрез UV лъчи, и SLS 3D принтиране, което използва лазер, който заваря прахови частици. Отново слой по слой. Така, FDM 3D принтирането на нас ни предоставя много широк спектър от полимери, които можем да ползваме. Имаме твърди полимери, примерно като това, твърдо е. Имаме податливи полимери, които позволяват да бъдат огънати. Имаме меки и гумени полимери, които не могат да бъдат счупени. Имаме топлостойчиви, огнеупорни, антибактериални, износоустойчиви полимери и като цяло много богат набор от материали. SLA 3D принтирането то се отличава с възможността пък да създаваме детайли с много висока резолюция. Понеже използваме LCD екран с много висока резолюция, през който проектираме изображение, което се изпича. И по този начин можем да създадем много малки детайли с много богата детайлност. Чрез SLS 3D принтирането пък можем да създаваме изделия, които имат много трудни кухини за производство, както е пример на снимката. При него самия материал, който остава незасегнат от лазера, играе ролята на поддържащ материал и това ни помага при последващата обработка. Тоест, ние нямаме такава, защото просто взимаме детайла и го изтръскваме от материала, който не е изпечен от лазера. Сега, за да разберем производството на 3D принтираните продукти, трябва да разгледаме и неговата алтернатива, която е основният производствен процес в момента. Това е матричното производство. Извинявам се. При матричното производство ние отново започваме с 3D модел, т.е. имаме някаква идея. Този 3D модел, чрез 3D принтиране го валидираме и ако всичко е окей с него, изработваме матрица. Тази матрица струва немалко пари, примерно 10, 15, 50 хиляди лева и се очаква от нея да произвежда стотици до милиони бройки от нашия продукт. Обаче слабата страна на матричното производство е, че ако ние установим дефект или проблем с детайла, след като сме направили матрицата или след като сме направили милиони бройки от нашия продукт, ние трябва да започнем процеса наново. Трябва да спрем в момента производствения процес, да се върнем на първа стъпка, да дадем отново една голяма сума пари за производство на следващата матрица и да се надяваме, че няма да имаме проблема, който сме установили. При 3D принтирането, обаче след като вече имаме идеен проект, 3D модел
директно можем да започнем производството, спестявайки си инвестицията на пари за изработката на матрици. Веднага можем да пуснем нулева серия, да видим дали има някакви проблеми, да направим няколко итерации по време на самия производствен процес, които на нас не ни костват абсолютно нищо, и да продължим със серийното производство. И тук идва една друга много силна страна на 3D принтирането, че от днес за утре можем да сменим типа полимер, с който работим. Ако изведнъж нашия клиент ни каже, че изделието трябва да е UV защитено, а ние сме го произвеждали от материал, който не е UV защитен, ние можем това да го направим отново без да се налага да инвестираме някакви пари и да започнем неговото производство. Друго нещо при матричното производство е, че когато имаме произведени хиляди, милиони бройки от даден продукт, трябва да намерим къде ги складираме. И трябва да започнем да плащаме складиране, опаковане и дистрибуция на нашия продукт. Чрез 3D принтирането можем да сведем складовата част до момент, в който рафтовете да произвеждат нашия продукт on demand. Тоест, ако няма нужда този продукт да бъде произведен, то ние спестяваме тези пари и едва когато той е необходим, може да бъде произведен и изпратен на клиента. Друга много силна страна на 3D принтирането е, че то ни позволява да имаме хиляди вариации на даден продукт. Ако си представим, че сме производител на осветителни тела и искаме да имаме възможно най-богат асортимент от продукти, това означава, че трябва да инвестираме в 10, 20, 30, 50 матрици, които да произвеждат нашия продукт и съответно да се грижим за тяхното складиране. Чрез 3D принтирането няма нужда ние да имаме минимални количества, които да поддържаме. Също няма нужда да инвестираме този огромен финансов ресурс, за да започнем огромен продукт в каталог. Тук виждаме отново лампа, която е 3D принтирана. При нея особеностите са следните. Първо, нейната структура е прекалено сложна, за да може да бъде изработена по друг начин, освен чрез 3D принтиране. И второ, самият дизайн на лампата е изработен чрез генеративен дизайн. Тоест AI е помогнал в изработката на 3D модела. И тук можем да си представим вече как можем да скалираме с вариации посредством използване на изкуствен интелект. А това тук пък е нашата лампа, която е наше производство. Може да я видите отвън при щанда с 3D принтера. При нея по-специфичното е, че основата е изработена с 3D принтирана текстура. Това ни позволява ние да сменяме, освен цветовете, без да се налага да инвестираме каквото и да е било като производствен процес, ние можем да сменяме и самите текстури на детайлите, така че те да изглеждат, че не са 3D принтирани. Тук са други продукти, които сме произвеждали. Това са стойки за часовници. Интересното пред тази стойка е, че тя е съставена от два типа материал. Твърд, който е жълтия, и гумена част, която е вложена в самия детайл. А тук можем да видим ето този макет. Текстурата на филамента, от който е направена тази фигура, имитира мрамор. Този детайл не е бил обработван след като отпечатан, т.е. самото изделие излиза с такъв завършек, без необходимост от допълнителен обработващ процес. А това пък е друг продукт, който е изцяло възможен посредством
3D принтирането. RAD и Boards се свързаха с нас, за да им помогнем за изработката на компоненти за електрически борд. Този електрически борд използва литиево-ионни батерии и развива до 120 км в час. За този борд ние сме изработили следните компоненти. Първо, протекторна кутия за батериите, която ги защитава при сблъсък. Имаме под кутията антивибрационна подложка, която убира вибрациите, които да не ходят отново в самата батерия. Имаме кутийка за контролера, имаме странични протектори на самия борд, имаме дистанционери за захващане на краката, както и износоустойчиви шайби, които са вложени в механизма за управление. Естествено, ако всички тези компоненти трябваше да се произвеждат по конвенционален начин, то тяхното производство би задминало в пъти като финансова част реализираните продажби. Това пък е друг продукт, който е една елементарна разпределителна кутия. Ето тук съм приготвил макет. Да си представим, че ние се занимаваме с производство на L-материали и L-кутии. Тези L-кутии се намират в складове. Продали сме вече много такива кутии и един наш клиент ни се обажда и ни казва: знаете ли, че в нашия склад има мотокари, които минават и се блъскат в тези кутии и ги чупят? Трябва да направим тези кутии неразрушими и да ги направим по начин, по който те да предпазват кабелите. Това по стандартния начин означава ние да направим нова матрица, защото новия удароустойчив материал има различно свиване, докато с 3D принтирането сменяме суровината да е гъвкава и можем да направим самата кутия така, че да поема удара без да се нарушава нейната цялостност и да предпазва вътре компонентите. Това е друг наш продукт. Ето тази метална чашка. Както знаем, че метала той е много добър проводник на топлина. Съответно, като си сипем студена бира, тази чашка почва да става доста така хладна. Ако сипем горещ чай, пък не можем да я хванем, защото е много гореща. Ние разработихме термоустойчива обвивка на чашата, като тук може да се демонстрира и силата на бързото прототипиране. Това е първата версия, която, както виждате, не пасва перфектно. В същия ден ние вече имахме втора версия, която беше хлабава, и отново в същия ден имахме вече финална версия, която пасва перфектно и отделно има допълнителна текстура, която ви придава допълнителен грип и ако случайно са ви потни ръцете, да не си изтървете чашата. Така, невъзможен дизайн. Какво е предимството и по-скоро незаменимата част на 3D принтирането в този случай? Първо, използването на кухини. Ето така изглеждат кухините в един 3D принтиран детайл. Те ни помагат първо да имаме топлоизолационни качества, както е при термочашата, вътре тя е куха, самата обвивка. Отделно самите кухини ни позволяват да скалираме дадени обекти, без да скалираме пропорционално тяхното тегло. Можем да ги направим дори и по-леки, използвайки друг тип вътрешно запълване с кухини. Друга интересна функция на кухините е, че те предават еластичност на самия детайл. И тук, ако може да видите, един индустриален робот разпечатва шезлонг посредством кухини, който е и гъвкав.
Така, други интересни неща са дупките в 3D принтирането. Те на нас ни помагат, примерно, да добавим нова функционалност или да изменим текуща функционалност на даден компонент. Да си представим, че имаме един аксиален вентилатор. От единия край влиза въздуха, от другия край излиза. Обаче, в другия край ние не искаме той да излиза на права линия, защото би охлаждал нещо друго, а не това, което трябва. Чрез прост дизайн, посредством дупки, можем да насочим струята не просто да заобикаля елемента, който не трябва да се охлажда, а да я насочим надолу в конкретна точка. Този детайл е доста елементарен за изработка чрез 3D принтер и е почти невъзможен за изработка чрез матрица. Най-малкото, защото тук няма как да се направи делението. Допълнително към този детайл, който променя потока на въздуха, можем да добавим и детайл, който да ускорява самия въздух. Тоест той може да добави отново нова функционалност. Възможно е да имаме детайли, в които да имаме дупки, които наподобяват спирали. Неща, които много трудно биха се направили чрез матрично производство. Можем да имаме дори и дупки, които вътре имат циклон генератори, които да променят дебита и скоростта на въздуха. И отново нещо, което досега не съм виждал в матричното производство, е използването на различни типове полимери наведнъж. На този пример черният кръг е гума, т.е. той се огъва, докато белите щифтове, за жалост го нямам напечатан, докато белите щифтове са твърди. И това е един детайл, който е напечатан по този начин. Не е необходимо да имаме някакво допълнително асемблиране. Докато при стандартното производство е трябвало да произведем двете неща отделно и да имаме отделен човек, който да ги асемблира. И следващото интересно нещо е влагането на компоненти в 3D принтираните детайли. Това е, може би, единственият процес, където можем да дадем на пауза производството на даден детайл и да вложим друг компонент в него. Можем да вложим метална армировка, можем да вложим метална гайка или вложка, можем да вложим магнити, дори NFC чипове. След което да продължим изграждането на самия детайл. И накрая получаваме един цял детайл, който няма никакви сглобки и вътре има допълнителни компоненти от друг тип. Благодаря за вниманието, като ще се радвам да дискутираме и други теми с вас за 3D принтиране. Ако имате въпроси? Заповядайте за въпроси. Имаме ли въпроси? Няма. Всичко е ясно. Ами, ако нямаме въпроси, само имаме на щанда точно пред вратата вънка, така че може да разгледате там доста интересни отпечатъци и да го попитате. Отново правим кратка пауза и продължаваме. Тук мисля, че ще е телевръзката с Мариан. А в съседната зала, последната лекция, само да ми ви излъжа, да направим една справка.